Здравейте и добре дошли в VIP Клуб Дарби. Университетското образование е важен градивен елемент на успешната кариера. То е сериозна инвестиция на време, средства и усилия и за това решението къде и какво да се изучава не бива да се взима импулсивно. В разговора ни днес ще очертаем основните етапи в процеса на кандидатстване, гарантиращи на студентите прием във възможно най-добрите университети за тях, както в България, така и в чужбина. Професионалната ориентация на учениците в 10 и 11 клас е подготвителен етап за бъдещото кандидатстване в университет. Преди да започнат процедурите за подаване на документи в различни учебни заведения, недвусмислено трябва да е взето решението по повод на желаната специалност. Все по-често, за да се направи правилен избор, се прибягва до кариерно тестуване. Персоналният подход при избор на професия е и основният аргумент на специалистите, които изтъкват ползата от кариерното ориентиране. Някои от съвременните тестове са разработени за нуждите на кандидат-студентите и отчитат специфичните характеристики на тази конкретна група ползватели. Чрез серия от ситуационни въпроси се разкриват личностните характеристики и се определят най-благоприятните професионални перспективи. Всички, които се вълнуват от кандидат-студентската тема, знаят, че университетите в много европейски държави провеждат процедурите си за прием на нови студенти почти година преди старта на обучението. За да помогнем на бъдещите студенти да планират правилно кандидатстването си, днес ще разговаряме с консултанта за висше образование Кристина Семковска. Госпожо Семковска, кога и с какво трябва да започне подготовката за кандидатстване в чужбина? Първият и най-важен момент наистина е изборът на специалност. Разбира се, това е трудно решение, особено за ученици в 10 и 11 клас, тогава, когато трябва да започнат обмисленето на бъдещия си професионален път. След като са избрали своята област и конкретната специалност, която искат да изучават, разбира се, те трябва да вземат решение коя е страната, в която ще продължат обучението си. Това е взаимосвързано с езика, в който смятат, че са най-добри, и езика, на който ще се обучават в бъдеще. Много е важно да се определи специалността и езика в 10 и 11 клас, за да има достатъчно време за подготовка по този език. Тъй като когато дойде момента на кандидатстването в 12 клас, наистина всеки кандидат трябва да има това ниво на езика, което ще му позволи не само успешно да общува с местните хора, но и да може да бъде академично подготвен за предизвикателствата, които го очакват. Ако сте решили да кандидатствате в чужбина и да учите на език различен от родния ви език, това означава, че трябва да покриете езиков сертификат на този език. Да вземем английски, например. Един от най-разпространените такива тестове е IELTS. Той има академичен модул, което означава, че независимо от нивото ви на общ английски, може да се наложи допълнителна подготовка по много специфичния академичен формат. Затова мога само да ви посъветвам да се тествате на реалния изпит IELTS, за да видите къде стоите на тази скала от 0 до 9. След като един кандидат-студент е определил специалност и е решил на какъв език желае да се провежда обучението му, кои са следващите основни стъпки за успешен прием в университет? След като е избрана специалността, определен е езика и държавата, където ще се обучава бъдещият студент, много е важен правилният подбор на университетите. Тук е съществен момент, в който всеки кандидат трябва много добре да прецени своя академичен потенциал, силните си страни и съответно слабите си такива, за да се насочи към подходящия за него университет. Има различен клас университети във всяка една страна и решението в никакъв случай не бива да бъде взето само защото другите правят така или защото в момента е модерно да се учи някъде в определена страна, в определен тип университети. Затова една консултация с специалист е от изключително голямо значение, за да се видят разликите в университетите, разликите в програмите и в подхода, който те имат. След това е моментът, в който всеки кандидат, заедно с неговия консултант, трябва да се запознае с различните етапи от кандидатстването. Тъй като наистина кандидатстването е процес, той не се ограничава само с подаването на документи. Напротив, често пъти той започва тогава, след като се подадат документите и се започне комуникация с различните институции. Важно е да се познават различните стъпки, сроковете, когато трябва да се случат различните действия по кандидатстването, за да може накрая кандидатурата да бъде успешна, а и самият кандидат-студент да се чувства готов за това, което му предстои след това.
Последните седмици са наситени с много събития, свързани с образованието, и обобщаването им е трудна задача. Вижте акценти за някои от тях в новините на VIP Club Derby. Тази пролет традиционното засаждане на тревните площи около Дарби Коледж с цветя придоби нов смисъл. На 23 април учители и ученици от колежа, заедно с децата от Луковит, създадоха приказна ферия от цветя. Съденето на цветята се превърна в забавна надпревара, в която всеки се стремеше да покаже градинарските си умения. След това децата от Луковит и ученици от колежа се отправиха на друго дългоочаквано приключение – посещение в зоологическата градина в София. Практическото обучение в специалностите компютърна графика и графичен дизайн се провежда в специалната учебна работилница, изградена в рамките на проекта по оперативна програма Развитие на човешките ресурси на стойност малко над 170 000 лева. За период от една година всеки един от 120-те ученици преминава безплатно допълнително 100-часово обучение. Практическите занимания по време на обучението се провеждат с подкрепата на Alliance Print, които са една от най-бързо развиващите се печатници. От тази година в Лондон се организират и кариерно ориентирани курсове, насочени към кандидат-студентите, които искат да навлязат по-подробно в избраната специалност за висше образование. Курсовете осигуряват както езикова подготовка, така и задълбочен поглед върху теорията и практиката на предпочитаната учебна сфера. Летните курсове по медицина, право, бизнес и изкуства са двуседмични и протичат в периода 6 юли – 16 август. Уроците се водят в малки класове, в спокойна и приятна обстановка, а преподавателите са водещи професионалисти, които организират интерактивни семинари и посещения в различни бази в Лондон. Съвремието ни предлага изобилие от източници на информация по всякакви въпроси, включително и за кандидатстването в чужбина. Има ли обаче скрити рискове, които могат да компрометират успешното кандидатстване, въпреки че сме изчели всичко по темата? Определено да. И не говорим за един или два опасни момента, защото има толкова много налична информация, в която всеки обаче би могъл да се изгуби. Особено ако няма човек, който да го насочи и който да му обясни важните моменти. Много студенти разчитат на това, че в сайтовете ще намерят подходящата информация, но често пъти там има обща стандартна информация, която не отговаря на конкретните въпроси, които всеки един има. Всяка страна има своите специфики на кандидатстване, а много често има и разлики в изискванията на различните университети, в типа документи, които изискват, в акцентите, които трябва да се поставят, в това, което всеки университет очаква да види от кандидата. Защото представянето на една кандидатура трябва да бъде балансирано, то трябва да отчита това, което университетът търси и разбира се това, което кандидатът може да предложи, неговите най-силни страни, начинът по който ще се представи най-убедително, което наистина най-често става чрез мотивационното писмо, чрез съпътстващите документи, но също така и портфолиото, което много бъдещи кандидат-студенти подценяват, тъй като смятат, че то е една формална част, а в много от случаите то е съществен елемент от кандидатурата. Портфолиото е един от основните критерии за селектиране на кандидат-студентите в креативните специалности. След първичната обработка на документите на кандидата, комисията преминава към разглеждане на портфолиото, за да оцени идейните заложби и способността за изразяване чрез различни техники. Изискванията за съдържанието на портфолиото варират в зависимост от университета и специалността. Сред специалностите, за които обикновено се изисква портфолио, са архитектура, журналистика и всички разновидности дизайн и изкуства. През 2005 година Европейският съюз приема стратегия за развитие на мултилингвистичните умения на гражданите си. Целта е европейците да бъдат окуражавани да овладеят поне 2 езика, освен родния си. В следващото ни предаване ще ви представим резултатите от специализирана анкета, проведена от екипа ни. За да проверим какви са чуждоезиковите умения на българите почти 10 години след създаването на стратегията за стимулиране на чуждоезиковото обучение. Довиждане и благодарим, че бяхте с VIP Club Derby.